Здравейте всички, аз съм Илона и добре дошли в новото ми видео. Както сте разбрали от заглавието на днешното видео, ще ви покажа рецепта за пица, но не каква да е, а високопротеинова пица, чийто блат е изключително лесен и изключително бърз за приготвяне, а крайният резултат е феноменален. Така че задължително останете до края на видеото, за да видите как да си приготвите пицата и се абонирайте за моя канал с камбанка, за да не изпускате бъдещите рецепти. Пицата ни вече е напълно готова, като отгоре аз си добавих гъби, царевица и прошуто, но вие може да замените с топинги по избор. А аз няма да губя повече време и директно си режа парче, за да тестваме пицата. Гледайки тази пица, стандартните пасти да ядат. Хора, не се шегувам, ако сте фенове на пицата и не ви се прекарва часове в кухнята, за да местите тесто, този вариант е перфектният за вас, просто ще си оближете пръстите. И тъй като съм сигурна, че всички тръпнете в очакване да разберете колко грама протеин има в пицата, цялата съдържа над 80 грама протеин, като пълната рецепта ще бъде долу в описанието, така че ако решите да си я приготвите, много ще се радвам да ми споделите дали ви е харесала. А ако днешното видео ви е било интересно, много ще се радвам да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не изпускате бъдещите видеа, както и да ме последвате в Instagram, който ще бъде долу в описанието и там ще намерите още много рецепти. Бай!